Аз съм Прослав и днес правим един епизод на Лута баба, която иска да наупи. С нож и лопата. Аз съм Жолдар Бърчетмо, първи бравче да сме. Той е от Ранио, пък аз съм от Гълъбол. И ние сме Гълъбол. Сега може да те учи. Идва ли? Малко. Какво са Миса този епизод. Подпис. Да. Аз не. Този епизод да го начаме и да говорим много тънко. Това ще говорим тънко, сега че тая утата. И ние се крием под леглото й. Пусна. Къде се под леглото? Какво има вътре в Генева? Война. Дай сега се затворя. Малей човек. Ето ме. Тази баба е луда. Ама ние обичаме. Чакай, ма! Идва ли? Какво ще правим? Така ще си малко. Отлето е.
Виждаме в епизода лудата баба ме чака там. Но ние ще се измъкнем по плански начин. Да. Хора, ето и лодата баба. Ето го изкута. Идва! Идва ли? Измъкнат. Идва ли? Тя го пустеше. Идва чува. И аз се крих. Ето ме. Лудата баба беше там. Хора, извинявай, че не снимах лицето й. Само косата й. Там семейството и ятът. Коста връща. Така. Након. Ето ни е градината. Да, много е хубава. Аз се трапаш да се плувам. Да. Като те гледам. Була може да аз на горе такова. Си ми обувките, чапанките. Чакай. Къде са? Там, където си оставя ми. Сели, китай ми. Замъкна се. Смъкна ли са? Замъкна се. И мама е там. Братчета. Сега ти види. Пък ние се крием и не можем да едем. Тая лута баба е влязла тайничко. Да. За малко на много. С такото шоколадата е там на чака. На много да. Чакай ли, да? Ма ние добре, че се скриме. Моля да, кажи ми, че ще оцелеем. Малко не. Да. Ама колко процента е оцеляването? 40% оцеляние. А смърт? Смърт. 100%. Пасикаш ли са? Това се скриме и там. Ай! Имаме краставици. Като виждате. Очень годишна. Добре. Макар че първия винаги страда. О, добре, че е там. Влизай. Къде? Е там. Това е нашата къща. Да, от тъпава влезе.
Тайничко. Не става. Майка ми беше съветната. Тя за малко на не изкаже на баба ни. Това е тъвата баба. Да. Но давай ли? Ай, сектор 2. Не, аз съм сектор Порко. Аз съм сектор Румейс. Добре, аз съм сектор Порко. Чули, Петър. Идват. Куска да идваш до парти парк. Стикаме. Той не се вижда. Стикаме. Куска те се идваш и влеза. Ако снимаш с приятели, родни нам са, говори, ти показват. Чакай. Не се снимаме челата, не знаят кои сме. Това съм аз съм Борислав. На втория и третия епизод ма видях ти. Не. Абе сега те виждат. Айде. Аз ще разкувам. Тази супта далече ли е? Оцелях. Тошко, оцелях. Yes. Сега кой ще ходиш от папо? Оцелях. Аз оцелях. Влизай! Братко! Аз оцелях! И аз оцелях! Дай телефон, дай. Айде, чакай. За какво? Това не е твоя. Моля ти се. За какво? Аз съм бравчет. Айде ти. Моля ти се, ако съм бравчет. Айде точно. Не се приключи тук. Дай, Чакай, че те видиш ти плисо от та баба. Ето лудата баба. Да. Той искаш с етапата и там не съм мъжла. Ето я. Ето я тъстата баба. Бяка, има капан. Ударя ръката му, удари директно боли. Излете ви, ръката му болят, списаме. Да, точно. Приключвам тук, надявам се да ви хареса и goodbye!